иска да ти казва нещо на ухото. Аз съм волна пеперуда и летя от цвят на цвят, като малко пъстро чудо в този си физкучен свят. Добър вечер. Какво правиш? Как си? Ти кой? Душа, ти на мене ли приказваш? Нещо токта удря, а? Как? Токта удря нещо. Киде, ма? Ой, тук? Ама аз се пазя. Пазя се настрана очиците, защото ме удря, ама. Що така се мърдиш, ме? Ти ако правиш така, аз въобще няма да мога да работя. Че какво искаш, бе? Кютюк! Аз, мадам, пие само шорбет и яде шкембе Какво? и тарнак чорбалък. На здраве! На здраве! Къде се скрита, бе? Няма, излез. После ще пие, сега няма. Като свърши концерта, тогава ужас, кой ще прави с тези хора, не ми стига кълък, като знам сега, кой трябва да прави, направо не ми се почва. Който лапа, кара Мерцедес по поръчка. Караш Мерцедес по поръчка. Кара Мерцедес по поръчка. Ох, банана, ах, банана, кеф ми става, щом го хвана. Ох, банана, ах, банана, кеф ми става, щом го хвана. Абе, навиждай се надолу, хората ръкопляскат, значи трябва да се навиждаш, бе. Леко да не удариш с главата бирибана, моля ти се. Сега няма никой не ти ръкопляска, ако се навиждаш. Ех, загуби на работа, бе. Много трудно са работи с тези хора. Абе, стига се клати, стига се кланя, бе, стига. Сядай на работната площадка, ще убие, ти казвам, бе, човек. Абе, Рамзи, кажи им малко после на тези хора, ужас, бе. Рамзито, мой човек, тук е. Съм го сложил на апаратурата. Той, понеже за друго не става, там съм го сложил да мърда копчетата. Те там, тези другарите там наоколо да внимават, защото хубав човек. Много хубаво мърда копчетата, само че малко пипа. Не става просто пипа житите, не е друго.
ау, колко хубаво стана. Слушай, душа, аз правя чантано, гадам, тук, магам, тук, чек, стой! Айде, Берибани, айде, Коста! Да, знам, там си, да, знам. Само, че внимавай сега, чантано, гадам, стой! Казвам, бе, стига блъска, бе, стига ме блъска, бе. Чантано, гадам, стой! Виж кой, ти не можеш да започна. Чакай да започна и ти после се намъквай в върчето. Комшиката отвори я етаж, там ми вика комшо, ела ме изваш. Сега се качвам, миличка, наси ми една биричка. Ами сега няма накъде и който да е ще го понесе. Ами сега няма накъде и който да е ще го понесе. Ко правиш тук? Абе, седаш на работната площадка, къде тръгна, бе? Тома, гледа, че аз съм дошъл отпред и той тук излиза. Къде иде, бегай от тук? Мъжете всичко искат, щом се шик ще се натискат. На жената обещават, а на чуждо се надяват. Че мъжете всичко искат, щом се шик ще се натискат. На жената обещават, а на чуждо се надяват. Съм оригинален, от всичките хора съм най-идеален. Света съм единствено великолепен, за толкова хубост още няма ти степен. Защото съм най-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 най